Кружете на дясно. Навито се сбърка тук на сянката отдолу. Изобщо не мога фана сателити и не знам какво преизчислява. Много си им криви улиците на тия. Аз съм с едни акумулатори, където даже не са и вързани. На палета са Bosch акумулатори. Беше хубаво да им метна един колан поне на най-предния ред. Само предупредиха, че на този адрес, нали, от лявата страна била тази фирма, ама първо трябва да влеза в някаква борса, за да завърта и да влеза напред, защото иначе не можело да се влезе. Ега ти, какво е криво тука?
ще попиля акумулаторите, ако карам по-смело. Превишавам скоростта, аз карам с 20 км в час. Превишавам ограничението, направо много ме кефи това нави. Дали тука наляво или на следващото, ще не мога да преценя на коя улицата са. Майко мила, я си слагам на лъмите, защото тука сега ще трябва. Даже трябва да видя как се казва фирмата. Не, ще видя от чемерето, мисля, телефона. Скил Скликас. Робърт Бош, GmbH им праща акумулаторите. Карлсруе, Германия. Скликас Емпорики. Скликас Емпорики. Оф, си махна коланът, че толкова ме дразни. Сега ще има да пищи, затегнете предпазния колан. Тук се носи в Аравия. Това е столицата на Гърция. Гледай, с някаква триколка така много странна. Ей, тия са паркирали до самото кръстовище, не мога да се изнесеш. Добре, бе, то с леката кола, сега що се бута като види, че не мога да такова, не мога да мине. А гледа го сега то с то ванет. Не мога да такова. Право тук е нещо страшно. Как се казва с фирмата? Ще видя. Само че... Ело, тук е стълба. Редовно отива.
това е Гърция. Който иска да кара Гърция да заповяда, много е готино, много е забавно. Какво беше? Скиликас. Скиликас. Ще пристигнете на место назначението. След 240 метра. Скиликас. Гледайте бандата къде е Скиликас. Ще подминаме ли го? Няма връщане назад. Лее, отзад ще се откачи на маркето. Карам с 5 км в час. Security, Skilikas, Skilikas. Е, тук е къде. Skilikas. Чай са номер 112 Орфео. Орфео 84. Стигнахте место на значението. Чай сега да видим. Да видим къде е това нещо, защото това много ме съмнява да е тук. Ай, бандата, газ телефона. Отивам да питам къде точно е фирмата. Ай, бандата.